За мега цепени бързи ефтин коинс, моля посетете coinsalt.com и използвайте искан кода PUK за 5% отстъпка. Давайте докато са ефтини коинсчетата. В устата, внимание, аз съм Пик-Пук и днеска продължаваме с първата доза хайп и пак опенинг. Надявам се да ви харесва. Пак съм дал $20 за този пак опенинг. Така, нещо ново. Купих си Де Бройне в състава. Мисля, че ще е по-добре с него. Има от 55к пакове. Исках да ви покажа просто, че са пуснали Team of the Week-а. Ето го. Това е стария. Както и да е, има Еден Азар 92. Има все велики футболисти. Направо няма такива. Лукако 8-8, Мертенс 8-8, Еден Азар 9-2. Мисля, Азар е към 3, Мертенс е към 1 и Лукако е към 700 000. Добре, не знам всъщност. Дайте да започваме да пакнем поне един информ. Имам 700 000 коинс на разположение. Преди това искам да кажа само, че до описанието е Озон, където може да си купите всякакви игри и периферия. И FIFA Coin Zone, също така и онлайн геймшоп. Моля, никога не мога да ги кажа. Едно сайтче, което винаги казвам, може да отидете да видите, имат ефтинки игрички. Аре да започваме да разчукваме. Виждаме, че има от 50к пакове. Ето ги и тях. Дано пакнем един информ тази вечер. Започваме с първия пак. Да не се бавим. Първи пак информ. Не информ и локаут. Добре. Кой е? Година. Hey, that's pretty good. Добре, започваме обещаващо 90 rated годин. What the fuck? За колко се продава? Дайте направо да го пускаме. 40к. Добре. 34. Окей, продължаваме пред. Тук виждам, че дадем един голд пак. Значи, първо не очаквах локаут, Каравия. Не очаквах локаут от първият пак. Изобщо не очаквах локаут като цяло. Окей, втори пак от 55к. Видим информи ще е. Някакъв шит е този път. Нещо апдейтва. Да видим 8 пак още остават 55к. Добре, аре информ. Слимани. Или не, това може би... Не, това е Слимани 100%, да. Няма кой да бъде, да. Аз съм радостен, че поне един локаут да изкарахме. Дори да нямаме информ. Окей. Нали, не са като 7500, това искам да кажа. Повече струват, но по-голям шанс има. Пак не стая, добър плеер. Добре. Гьоце може би се продава за нещо, ще го пусна. Да видим. Първият информ тази вечер към някакъв мега шита е. Но един информ, хора. Добре. Quintero. 83 Quintero. Нямам силна идея какъв е този пич. Но е от новите. Новият тим от 12к. Добре, ще го пусна за 10. Всъщност е 10, че му е... Да, 10 му е квиксела. Явно ще го квикселнем. Информ. Прей. Окей. Отново топич. От тези пакове, от 10 пака от 55к успяхме да пакнем годин и не сме избили изобщо дено, успяхме да пакнем годин. Чайте само да помисля, кого ще успяхме да пакнем. Да, 2 информа и Дембелей. Като цяло е това. Сега Деле, али? Да. Продължаваме. Просто се спомня за всички тези велика мигове. Какво се случи? През какво премина? Къде беше? Къде е сега? И го направи същото. Толкова ли е трудно? Твори един хубав пак. Лукако 8-8. Още 5 пака. Бам! Няма да гледам хора. Това е локал. Лукако! Информ Лукако! Yes! Това ми е тая! О, мафъка! Брат! Yes! Файнали, брат! Информ Лукако, който струва към един! Лукако информ 88, брат! Ела го виж! Моя клуб!
Хора, какво се случва, бе? Какво става? Стой малко, чакай, стой. Остават още малко да потворим 15к пак. Значи, 2 локаута, 1 информ Лукаку, 2 информа, всъщност читави едни, които се паднаха. Сега виждам Белерин, който се продава, просто го пускаме така. И защо това е най-добрият пак опенинг, който съм правил на FIFA 17 до момента, от началото на играта. Много ще се радвам да гледате клипа наистина, защото нямам думички просто. Започнах с 700 000, падна ми се Лукаку, нали, който е към 700 000 също, но ми се падна годин и 2 информа и изобщо просто всичко беше прекрасно тази вечер. Даже ми се падна и някакъв десен бек, който си няма идея какъв е. Но това ще бъде последният ни пак, хора, който ще отворим. Ами, надявам се клипа да ви е харесал, ако така наистина дайте лайк, ако искате да дадете още много такива клипа, може да си за мен. Аз ви пипах долу в описанието, ще бъде Озон и FIFA Coin Zone, където може да купите нали, coins и вие да си пробвате късмета. Аз тази вечер просто бях с най-големия късмет ева. Лек ден, лек вечер на всички. Стига толкова.